И коста хора, аз съм Shadowin и днес реших да направя един клип, в който играе Saints Row. Този клип вече ще има мисии, така да го наречем първи епизод. И добре, да пускам звука. Чакайте се. И бъде ще падна. Долу ми казва, че има някаква обстрелка, така че... алелуя. Ое, GoPro. Сега се изкарам любимите оръжийцата. Ето сега, гледайте сега, тъс кола. Гадост, нацелих. Абе, и научете се да няма целите, бе. Почна обстрелката. Добре, сега изкарвам хубави оръжия. Аре, лама. Ела тук, бе. Хора, почна голямото дупчене. И сега бягаме, че те ще ни изкарат ретника. Може да стрелям отгоре с снайпера, бе. Защо не стрелях, не знам. Бе, хора, карайте. Мисля, ако мога, чай да се скача в мотора, да направя едно клубче. Някой, не знам, един някой приятел. О, е. О, не. Зареждай, така. Я бързо слезай, че. Бързо слизам. Sure attacks will come by. Махай са, бе. Гадняри. Justice. О, сега блъскащи колички, гледайте се, ако става. За нищо не ставам. Сега играя с игра на компютър, ако се чудите. Шива на дупча! Всичките шива на дупча. Абе, хора, и аз не знам ако се отлагам. Мисля, взя гранатомета. Се отдалечим. Или снайпа. Снайпера още не съм го ползвал. Чакайте сега. Гранатомета. Ето го. Хора, сега тук ще става меле. Гледайте само какво става само с една граната. Просто ще отида да презаредя. Ще им до той. Как му викаха? За презареждането. Откъде ма стрелят те, бе? Ти ли, бе? Или ви? Пау! Омри, бе. Бързо, смени оръжие. Смени. Забравих, че не мога в движение. Вземем пистолетите. О, мале. Хедшот ли беше, че... Бързо сега на това. Ое.
Чили. Сега ще взема любимите юморци. Умри, бе! О, става. О, GoPro. Мали хеликоптери. Тук ще се мре здраво, казвам ви, хора. Къде бе? Вили, бе? О, е. Гледайте, става меле тук, хора. Чайте снайпера. Да, ето готово. Къде сте, бе? Не ги ви... Аре, бе, не мога толкова бързо. Аре, бе, не мога го надупча. Сега, хора, вземаме и той оръжие. Те ще се опитам ги надупча. Бързо изкараме телефона. Момче, аре, бързо. Хубаво, аре, ще дам, ама само ми донеси темпреса. Бързо, че ще ги изпусна. Аре, бе, излизай най-после. Бързо! Мърде, бе, тъп полицай. Виж съм, бягаш срещу кола. Тъпанар. You know who you're fucking with? Спуснах ги, бе. Бягам. Хора тук ме гонят. И не знам какво се случва, защото аз сега тук съм с нитрото. Сами виждате, че някакъв ми... Не! Ай, стига, е. Бързо! Спирай! Бързо! Къде си, бе? Ще надупчай сега. Къде си? Сега то трябва да го сваля. Бързо скачай. Пускаме нитрото и бягаме бързо. Отиваме пред нас. Пред нашия къща. Тъс, голямата. Е наша. Те сега ни гонят. Но ние сме с темпрес, няма как да не успея да избягам. Сега ще се скрия в гаража, ако може. И мисля да оставя темпреса. Сега ще се покаща нагоре. Те трябва да идват насам. Сигурен съм. То остане да няма. Ако искате Saints Row такова фри да гледате, такова да е без мисийки. Ти щото е мисия, част от играта. И аз сега се опитам да мина тук, ама... Хора. Сега ще ви задам един въпрос. Що не се скрия и да си отида на истинската мисия? Те могат ли да влязат тук? Не знам. Не съм виждал някой да влезе тук. Можете ли, бе?